At school, between the tires and the swing, but she came home with tear-filled eyes, and she said to me, "Daddy, Alyssa lied." But I just brushed it off at first, 'cause I didn't know how much my little girl had been hurt, or the things she had seen. I wasn't ready when I said, "You can tell me." And she said, "Alyssa lied to the classroom. Alyssa lies every day at school. Alyssa lies to the teachers as she tries to cover every bruise." My little girl laid her head down that night to go to sleep. As I stepped out the room, I heard her say a prayer so soft and sweet. God bless my mom and my dad, and my new friend Alyssa. I know she needs you bad, because Alyssa lies to the classroom. Alyssa lies every day at school. Alyssa lies to the teachers as she tries to cover every bruise. I had the worst night of sleeping years, as I tried to think of ways to conquer her fears. I knew just what it was I had to do, but when we got to school on Monday, I heard the news. My little girl asked me why everybody looked so sad. The lump in my throat grew bigger with every question that she asked, until I felt the tears run down my face. And I told her that Alyssa wouldn't be at school today, 'cause she doesn't lie in the classroom. She doesn't lie anymore at school. Alyssa lies with Jesus, because there's nothing that anyone would do. Tears fill my eyes when my little girl asks me why. Alyssa Ще пусна още един клип и ще спираме на места. Искам да ви разкажа тъжната история за това дете. Една вечер, когато се бях в интернет и случайно, кавички, попаднах на тази история, искам да ви разкажа, защото искам да ви кажа нещо относно това. Ще спираме на отделни места, защото знае, че повечето знаете английски, но за тези, които не знаят, ще се опитам да и ще разкажа малко повече от това всъщност, което пише там. Келси Шелтън Смит Брикс дойде на този свят на 28 декември 2002 и отиде на небето на 11 октомври 2005. Келси Брикс беше родена в Оклахома
на 28 декември 2002. След като нейните родители Ланс Брикс и Рей Дон Смит бяха разведени. Чакай за момент. Само искам да кажа нещо повече от тук. Бащата, бъдещия баща, всъщност е бил майката. Имали са семейни проблеми, той е вземал наркотици. Веднъж преди Келси, преди да забремене с Келси, майката е била бременна с друго дете, той е удрил в корема и тя помята. И известно време след това майката подава документи за развод и когато се развежда, тя разбира, че е бременна с Келси. Да. Едно прекрасно малко дете. Келси е живела при майка си, но обичала да прекарва време със своя баща. Той по-късно разбира, че това е негово дете, подава документи в съда и поиска също да има срещи, да има регулярни срещи с детето си. Така че има възможност и дни, в които детето е било при него. Това е бащата. Ланс. Като малка Келси е била много... първите 2 години от живота й, тя е здраво, енергично, щастливо, малко момиченце. Даже там на някакъв, не знам точно какво избират за госпожица личност. Много красива е била и много харизматична. Вижте какво ангелче. Каза, че е била много весела, много така упорита. В началото на 2005 година майката на Келси, Рей Дон Смит, започва да се среща с мъж на име Майкъл Ли Портър. Около това време започва да се появяват първите белези на побой, малтретиране върху това дете. Вижте какво прекрасно е, просто това е. Средата на януари 2005 Келси страда от счупена ключица и други такива натърпвания, брузис, как се превежда? Оглузвания, да. Докато е под грижа на майка си. Сега, майка й казва, малко повече информация, аз гледах доста други неща и четох много неща по този случай. Майка й казва, че тя е паднала от люлката, не от люлката, от точно така, как се казва това креваче, дето кошарката. Обаче, когато лекарите я приглеждат, виждат, че тези оклузвания и натърпвания са различно от различно време. Значи, едните са завекнали, са по-стари, другите са по-нови, но все пак така не се обръща голямо внимание на това. Давай нататък. На 24 януари 2005 Келси е преместена в дома на баба си. Тая баба, която е майка на нейния баща, на истинския баща на Ланс. Съда я присъжда, дава попечителство, поради съмнение, че в дома си тя е малтретирана, я дава на бабата. Докато е при бабата обаче, въпреки че там не е малтретирана и няма нещо, което да я притеснява, тя не е щастлива там и започва да слабее, не се храни, косата й започва да й пада, цяла топка от главата й. Това е истинския баща, Ланс. Така. Април 2005 Келси все още е под грижите на баба си, но майка има право да я посещава и има редовни посещения, има право да я взема някои дни с нея и така нататък.
на 18 април 2005 Рей Дон Смит Майкли всъщност се жени за Майкъл Ли Портър. Келси беше винаги смела, тя беше малкото войниче на татко си. Баща е войник, по-късно той заминава за Ирак, за войната, мисля, че за първата война в Ирак. Това може би е една от последните снимки, последния път, когато бащата вижда дъщеря си жива. В края на април 2005, докато е под грижа на майка си, в един от тези дни, в които майката има право да взема дъщеря си, Келси си чупи и двата крака. Казва, че ги е навекнала, докато са били в зоологическата градина. Това са шините на двата и крака. Значи, майката казва така, но когато я водят бабата не е съгласна, води я на второ лекарско мнение. И втория лекар смята, че това е следствие на малтретиране, следствие на много силна, много голяма оказана сила, усуквана сила, така че и двата и глезени са били счупени. Задържа за момент. На 3 май 2005 Келси, как да го преведа, това социални грижи я вземат, защото не могат да установят точно какво се е случило и кой е виновника за двата счупени крака. 4 май 2005 съда всъщност премества Келси от едната баба, в която е била, защото съда не се съмнява, че къде точно са получени тези, къде точно те са били счупени двата крака. Не може да се установи, защото тя е била и при майка си за един ден, и при баба си е била. Затова те присъждат на другата баба, т.е. майката на майка й. Виждате снимки, вижте, не вече това усмихнато дете, вече мъката и болката са изписани по него. На 15 юни 2005 съдията Крейг Кей връща Келси обратно на майка си. След като така установява, задръжа още за момент, след като установява, че раните и охлузванията са с неясен източник. Значи, социалните грижи са установили, докато детето е при втората баба, то започва да се храни добре, да пълнее. Установили се, че когато майка му идва и го посещава, тя е много щастлива, прегръща майка си, обича майка си, иска да бъде с майка си, докато не желая да бъде с другата баба, при която е била първо. И съдията, под въздействие на това нещо, взема решение и връща малката Келси при нейната майка в дома й, като тя вече е омъжена за втория си съпруг. Давай. 27 август 2005 Кати или Кейт Брикс, това е първата баба, майката всъщност на баща й, вижда внучката си за последен път. И ще чуете и нейните думи тогава. Последния път, когато я видях, по начина, по който изглеждаше, по начина, по който се държеше, по начина... да. Аз видях, сякаш тя умираше. Тя не беше същото дете. Това са последните снимки при последното посещение на тая баба. На всичкото отгоре, докато още не се така възстановила напълно, претърпявате една катастрофа с колата. За момента. И тези рани, тези синини по лицето, които видяхте, майката каза, че са от катастрофата, но лекарите отново установяват, че те не са с еднакво начало, т.е. не са еднакво завехнали, еднакво оздравели. Има синини от различно време. И отново има съмнение за малтретиране. И тогава обаче на 11 октомври 2005
Втория баща на Келси, Майкъл Ли Портър, вероятно е удря или рита толкова силно в стомаха, това я убива. Установено е, че нейната смърт е причинена от нейното убийство е причинено от силен удар с тъп предмет в стомашната област. Значи майката отива за около 30-40 минути, само секунда, излиза от къща, за да вземе доведената си дъщеря, другата дъщеря на втория си съпруг, и когато се връща, намира линейка пред тях. Все още е жива, но не успява да я спасят. И това е мястото, където я полагат. Келси умира само дни преди нейния баща да се върне от войната. Вместо щастливо посрещане, той трябваше да погребе малкото си момиче. Той се връща след като всъщност тя беше погребана и това е на гроба. Келси имаше цел. Келси Шелтън Брикс беше поставена, за да направи разликата, за да бъдем сигурни, че другите деца ще бъдат предпазени. Закон е приет на нейно име. Втория баща, как се казва, пастрока на Келси е Майкъл Ли Портър. Са му дали 30 години само, честно казано. Ми се струва твърде малко, понеже той е изключил сделка с прокуратурата. Да. 30, от които може би няма да лежи всички, трябва да излежи поне 25. Майката на Келси, Рей Дон Смит, също е в затвора за 27 години за съучастничество. Това е деня, рождения ден на Келси, в който се приема закона против закрила на малките деца, против малтретиране. Може да пуснеш другото видео. Искам още едно съвсем кратко видео да пуснем, за да чуете на гласа на Келси. Where's your eye? Where's your nose? Where's your mouth? That's mean. Макар и няма 3 години, тя може да брои. Когато намерих това, започнах да ровя, намерих още поне, изгледах 60 и 70, може би такива клипове за нея. Какво да ви кажа, хора? Стоях пред компютъра през нощта и плачех. Тези, които познават моята дъщеря, може би са усетили, че има някаква разлика. Моята дъщеря е на същите години. Погледнах снимката на моята дъщеря и си казах, как може някой да стори това? Аз съм баща и съм строг баща и когато има нужда, мога да плесна. Обаче да пребиеш. Обаче да убиеш. Това, което във втора аутопсия, и това, което ни ви казах, че при втората аутопсия се установява и сексуална блудство с него. Аз стоях вечерта, може би продължение на една седмица, може би повече от една седмица, стоях пред компютъра и по нощите до 2-3 часа и търсих повече и повече информация и често бях облян сълзи и казах, Господи,
Това не е моят свят. Това не е моят свят. Това не е света, в който аз искам да се будя. Това не е света, в който аз искам да осъществявам мечтите си. Това не е света, в който аз искам да напредвам, да успявам. В този свят. Тогава каза: Господи, това не е моят свят. Тогава почувствах в сърцето си, Господ каза: това не е и моят свят. В кой свят искаш да успяваш? И когато започнах да ровя в интернет, се оказа, че имат толкова много случаи, подобни случаи. Аз си казвам: какъв е този свят? Какво е това нещо? Когато идват лекарите, значи в деня, в който тя е убита, в деня на убийството, на обед точно, там социални грижи. Тя е била под наблюдението на социални грижи, я преглежда цялото и тяло, и тя е била добре. Когато идва линейката, тя е с разкъсана, разбита уста, разкъсано ухо, синини по цялото тяло. Какъв е този свят? Вие ми кажете какъв е този свят. И не е ли прав Йоан да казва: не любете света? Някой ще каже: ама не всичко е така, не всичко е лошо. Да, на повърхността има някои красиви, лъскави неща, казахме. А какво има отдолу по тях? Под красивите реклами на Холивуд, под огромните билборди, зад тях какво е? Свят на убийства, свят на измами, на лъжи, свят, в който истината много рядко изплува и излиза отгоре. Това е света, в който ти искаш да успяваш. Защото това не е моят свят, в който аз искам да успявам. Това не е света, за който аз ще живея и ще дам всичко. Това не е той. Христос каза: вие не сте от този свят. И аз в пълния смисъл на думата осъзнах какво означава това. Защото това не е моят свят. Йоанна, Евангелие на Йоанна, 14 глава, 2 и 3 стих. Христос казва: в дома на отца ми имам много обиталища. Ако не беше така, аз ще да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, така, защото където съм аз, да бъдете и вие. Това е моят свят. Аз съм избрал да бъде това, там, онова място, моята родина, а не това, тук долу. Апостол Павел във 2 Коринтияни 5 глава 8 стих говори друго. 2 Коринтияни 5:8. Понеже, казвам, се удързостяваме, то предпочитаме да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Апостол Павел нарича там при Господа у дома. Къде е твой дом? Къде изграждаме царство? И същия апостол Павел каза, че ако ние се надяваме на Господа само за тук, за тая земя, да ни решава проблемите, да нямаме трудности, да сме здрави, не сме най-заокаяни, казва апостола. Ние не сме от този свят, хора. Истинският християнин не е от този свят. Той е посланник тук, но не е от този свят. Псалом 143, 10 стих. Научи ме да изпълнявам волята ти, защото ти си мой Бог. Благият твой дух нека ме води в земята на правдата. Псалмопевецът се моли за една друга земя. Земята на правдата. Там, където няма повече лъжи, измами, убийства, сълзи. Там, където такива малки ангелчета не са убивани, а те стоят пред Божието лице. И той нарича тая земя на правдата. И апостол Павел казва, нарича това място у дома. Още словото във 2 Петрово 3 глава 13 стих казва: а според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в
която да живее правдата? Къде е твоя дом? Къде е мястото, където ти искаш да успяваш? Както казах преди известно време, много искаме да успяваме и на двете места. Да вземем с пълни шепи да грабим и от Божите благословения, и от това, което е в света. Само че няма среден път. Няма такава възможност и няма такъв филм. Или губиш единия живот и печелиш другия, или печелиш другия, но загубяш първия. И ти и аз трябва да решим къде е нашия дом. Къде е нашата родина. Дали си избрал да живееш тук в този свят като посланник. Или така си се настанил и изграждаш своя палат около себе си, своето царство тук на земята около себе си. Къде е твой свят? Къде е у дома за теб? Къде искаш да успяваш повече? Не можеш и на двете места. Може да избереш само едното. Сега искам да отворя една много голяма скоба и да подчертая нещо много дълбоко и много широко. В никакъв случай не говоря за това, че понеже там е по-добре, понеже там е по-хубаво, дайте да стигнем по-бързо там, да сложим край на живота си. В никакъв случай. Никога Господ не го е поискал. Никой няма право да слага край на живота си. Нека да бъде ясен. Слагайки край на живота си, ти вземаш нещо, което само Бог може да вземе. Той е дал и Той може да ти вземе живота. Ти и аз можем да се приберем там от дома, само когато свършим мисията си на тази земя като посланници. И само Бог решава кога. Така че, за да бъда пределно ясен, знае, че никой не ме разбира така, но все пак да бъда пределно ясен. И без това не обвиняват в коли, не, че ви учим да се самоубивате или такива неща. Не, говоря за друго. Говоря да живееш в този свят, да бъдеш посланник, но да знаеш къде е твоята родина. Да знаеш къде е твоя свят. Да знаеш къде е съкровището ти, защото Словото казва, че където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Кое място наричаш дом? Когато става толкова много трудностите и проблемите, кое ни дава сила? Че един ден мисията ни ще свърши на тази земя. И ще отидем в мястото, където Бог каза: аз отивам да ви приготвя място, там където съм аз, да бъдете и вие. И в това място всяка сълза ще бъде изтрита. Скръб няма да има. Един ден, в който всеки от нас на своя ред, своето време, свърши този живот. И този живот приключи. И застанем пред тези прекрасни перлени врата на вечното царство, на новото небе и на новата земя. Ще се отворят ли те за тебе и за мене? Ще чуеш ли гласа на твоя баща, на твоя небесен баща, който ти казва: синко, дъще, добре дошъл у дома? Това зависи от нас тук на земята. Това зависи как ще поставиш твоите приоритети в живота си. Дали ще избереш да живееш за тая земя и да обичаш този свят, или ще избереш да не обичаш този свят, а да обичаш Господа. Да бъдеш посланник на Бога в този свят. Да изпълняваш мисията на Бога. Да носиш Неговото послание. Без този свят да става твоя родина. Когато отидем там, когато ходим по златните улици, когато видим всички тези светии от църквата, като брат Колю, които вече са преминали там, и като много други наши брати и сестри, когато видим и другите бащи на вярата, Авраам, Давид, и най-вече когато видим Господа лице в лице, не е ли това, за което купнеем?
Или само песните пеем за това? Не е ли най-красивото нещо в небето? Не е златните улици, не това, че ще живеем вечно, не това, че никой няма да се разболяваме. Това не е. Най-прекрасното нещо е в небето Божието лице, което озарява, което осиява града. И когато видиш това лице, когато всеки застане пред това лице, ще можеш да кажеш: това е моя свят. Това е моя свят. Избрах да завърша с това. Тази вечер лагера свършва, след малко ще го закрием официално. Искам да ви спратя с това послание. Кой е твоя свят? Къде е у дома за тебе? Христос каза за своите ученици: те не са от този свят. А ние живеем като хора, наслаждаващи се в този свят и удоволствията му. Ние живеем като хора, желаящи да грабят с пълни шепи от този свят. Тогава от кой свят сме? Тогава кои сме? Къде е у дома за нас? Аз взех своето решение и казах: няма да се върна назад. И казах: това не е мой свят. И никога няма да бъде. Света, в който се убиват такива деца. Света, в който всеки е способен да те измами, да те излъже. Света, в който лицемерието властва, нечестието царува, злоба във всяко едно сърце. Аз взех своето решение и казах: това не е и няма да бъде моя свят. Това, там ще бъде моя свят. Ще живея като посланик на Бога, доколкото ми дава сили. За да може един ден да се прибера от дома. Ти реши за себе си. Аз не мога да реша вместо нито един от вас. Аз мога да реша само за себе си. Кой да е твоя свят? Който да обичаш, в който желаеш да напредваш, да растеш, да осъществяваш мечтите си, да трупаш богатства и всички други неща. Дали да пращаш едни духовни богатства там, чрез твоите добри дела, чрез твоята вяра и служение на Бога, да пращаш всеки ден богатството си там горе, или да трупаш всеки ден тук на земята, където апостол Петър каза, че всичко е натрупано за огън. Избери кой е твой свят. Нека не видим нашите глави. Господи, има два свята. И пред нас винаги са стояли само два пътя. Само два пътя. Единият, който води нагоре към Тебе, и другия, който е тук, за тая земя. Удоволствие, страсти. Този път води надолу. Един е труден, стръмен, усеян с трудности и тръни, но води в спасение. Другият е широк и лесен и много лесно се набира инерция по него, но той води към погибел. Господи, тази вечер аз не мога да кажа за никой друг. Аз вземам решение само за себе си. Че това тук на тая земя не е и няма да бъде моя свят, моята родина, моя дом. Защото съм един пътник, който просто преминава, поздравява и отминава. Затова избираме, Господи, да наричаме небето
у дома. Да живеем за този небесен свят, в който ще царува правдата, в който всичко грешно, нечестиво и зло ще бъде разрушено и ще царува Твоята правда. И ние копнеем за този свят. Ние копнеем повече от всичко да видим лицето Ти в този свят. Света на правдата. И тогава, Господи, когато видим Твоят лик, Твоето лице, нашето сърце ще се насити от изгледа Ти, от красивото Ти лице. Затова избирам да живея като посланик в един чуж и враждебен свят. В един свят, в който злото царува. И ние виждаме, че въпреки усилията на много хора, този свят няма да се оправи. Той е потъващ кораб. И всичко тук е натрупано за огън. Затова живеем. Затова мислим и се молим. Затова дори, Господи, сърцето си обръщаме нагоре към другия свят, съвършения, такъв какъвто Ти го създаде още в началото, но греха го поквари. Но Ти отиде да ни приготвиш място, съвършено място, където да бъдем отново при Тебе. Господи, това не е нашия свят. Тук на земята не е нашия свят. Но горе при Тебе у дома. Амин. Издигам очи към Теб, търся лицето Ти, чакам Те сега, така слушай се. Така слушая се, така жадувам Те, не мога весела сега, да отпускам се. В Тебе отпускам се, в Тебе почивам се, Ти силно и чувствам се в Тебе. И нежно ме водиш при тихите силови, душата ми Ти напои. Къде бих отишъл без Тебе, не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога без Тебе. Къде бих отишъл без Тебе, не знам. Къде бих отишъл без Тебе, не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога без Тебе. Тебе
Какво бих разправил без своята любов? Едно само зная и казвам ти днес. Не мога без теб. Не мога без теб, Исус. Не мога без теб. Исус, на това място ние изричаме с устата си, но не само с устата си, но и с сърцата си. Не можем без Теб, Исус. Всеки ден, във всяко време, всяка изминаваща година, всеки отминал месец, всяка седмица, всеки ден, всеки час и всеки миг, Боже. Ние се нуждаем от Теб. Нуждаем се, Боже. Твоята небеса те очаква. Твоята небеса те очаква днес, облечена в вярност, изпълнена с обеж, отделена за теб, осветена с кръвта ти проляна. Като жадна за вода земя, викне тя в теб сега. Твоята невяста те очаква днес, облечена в вярност, изпълнена с обеж, отделена за теб, осветена с кръвта ти проляна. Като жадна за вода земя, викне тя в теб сега. Там където няма грях, конкретно любовта ти влечи ме и ще тичам аз след теб, завинаги влезе от любовта ти. Кажи любими, кажи любими на душата ти, къде царуваш, не искам повече да скита, не искам любовта на глуп, при кого да отида, само ти имаш думи на живот. За това към теб сега прибягва моята душа, завети ме, твоето присъствие, там където няма грях, отдънат любовта ти влечи ме и ще тичам аз след теб, завинаги времено любовта ти. Както жален лев, както жален лев, докато този роди, така за тебе въздиша душата ми. Sabina